Пенсионирам се. Ще се наложи да пием. Едно за кръщелницата. Татко каза, че сте открили нещо. В един влак през войната. Реликва, която ще промени историята. Защо търсиш нещото, което подлуди баща ти? Не мърдайте. Да изчезваме. Стой! Съжалявам. Хелена! Доктор Джонс, открийте го. Този юни Хитлер прави грешки. Ще поправя всичко. Открадна я. И ти открадна. После и аз. Това е капитализъм. Една легенда. Наляво! Ще срещне... Затегнете колана, доктор Джонс. Може да има турбуленция. Съдбата си. Пое много рискове. Направи грешки. И най-накрая триумф. Инди! Разбий ги, Индиана Джонс! В живота си съм виждал много неща. Измъчвали са ме с вудо. Прострелвали са ме 9 пъти. Включително веднъж баща ти. Грешка! Но цял живот търся точно това. Индиана Джонс и реликвата на съдбата. 30 юни в кината IMAX 4DX, дублиран и субтитриран.